Искате чист въздух? Време е за промяна. Твоята община безплатно ще подмени старата ти печка на въглища или дърва с екологично отоплително устройство. Може да изберете една от следните алтернативи. Екологични отоплителни устройства на пелети, климатик или термопомпа. С екологично отопление дишате по-чист въздух. За повече информация посетете сайта на вашата община.